Зелен щит за здраве. Страшни катастрофи се случват по целия свят. Хирошима и Нагасаки. Чернобил. Фукушима. Тези имена като камбана отекват в сърцата на живите в памет на милионите загинали. Причините за катастрофите са различни, но последствията винаги са ужасяващи. Стотици хиляди квадратни километри негодни за живеене. Днес в света работят 442 ядрени блока. Откъде да очакваме следващата беда? Никой не знае. Знае се само едно. Опасността е много по-близо, отколкото ни се струва. Облъчването е неизбежно. То е навсякъде. Във въздуха, който дишаме. Във водата, която пием. Радиоактивните вещества проникват в мускулите. Натрупват се в костната тъкан, увреждат и убиват живите клетки. А ние не подозираме до последния момент. Радиацията изгаря вътрешните ни органи. Струва ни се, че всичко това е някъде много далеч, че се отнася за някой друг, но всъщност всеки влиза в тази рискова група. Повече от 70% от радиацията попада в организма с храната. Нуклидите на оловото и полония се концентрират в месото и рибата. В резултат, вътрешното облъчване предизвиква опасно увреждане в структурата на ДНК, страшни патологии, мутации и рак. Мобилният телефон е истински сериен убиец. И тези убийци около нас са все повече и повече. Микровълновите фурни, безжичните мрежи, телевизионните кули и рамките на металотърсачите. Степента на тежест на радиационното поразяване зависи от това дали дозата е получена наведнъж или постепенно. При доза облъчване около 80 сиверта, както при атомните взривове в Хирошима и Нагасаки, смъртта настъпва за няколко часа. При дози от 5 до 10 сиверта за 10 или максимум 20 дни, а от доза 3-5 сиверта настъпва тежка лъчева болест, която смазва организма за 1-2 месеца. Къде да се скрием от тази опасност? Та нали дори домовете ни от наши крепости са се превърнали в капани? Фоновото лъчение на строителните материали ги превръща в мощни източници на радиация. Най-голяма специфична радиоактивност имат гранитът, пемзата и глината. Вътре в помещенията се натрупва радон. Той се концентрира бързо във въздуха, като създава опасно високи нива на радиация. Заплаха могат да бъдат и битовите електроуреди, част от мебелите и дори дрехите. Ние постоянно се заобикаляме с все по-нови и нови източници на излъчване, като плащаме данък за краткия си комфорт със собственото си здраве и със здравето на нашите близки. Нещата, призвани да служат на здравето, могат и да убиват. Като например обикновения рентген, където получаваме значителна доза радиация. Най-чувствителни към радиацията са репродуктивните органи, особено тестисите при мъжете. Дори еднократно облъчване на тестисите с доза само от 0,1 сиверта води до временна стерилност. Сега виждате как се отстранява злокачествен тумор. Това е обичайна за нашето съвремие операция. В света всяка година ракът покосява около 10 милиона души. Според статистиката от 1 милион души сред доживелите 70 годишна възраст, 210 хиляди умират точно от рак, а всяка година се раждат 28 хиляди деца с вродени малформации и болести, предизвикани от клетъчни мутации. Радиацията хищно и безразборно поглъща всички органи. Децата са много по-чувствителни към въздействието на радиацията, отколкото възрастните. Така дори минималните дози, използвани при лъчетерапия, могат да спрат формирането на скелета при децата. Облъчването на мозъка предизвиква загуба на памет и слабоумие. Но съвременната медицина може да се противопостави на тази опасност само посредством скалпел и мъчителна химиотерапия. Значи трябва да се търси начин да се спасим от опасността и да не стигаме до болницата. Има средство за борба с радиацията. Това е уникалният иновационен продукт